Здравейте, приятели! С вас Лариса Василева от офиса на Сибирско здраве в град Плевен и днес ние ще изтеглим нашата томбола. Томбола, в която участват наши привилегировани клиенти, които са направили през март месец покупки за 100 точки. А подаръка, ето този, натурални витамини, заслужава да бъде ваш на всеки един, защото съдържа всички витамини, при това такива като D2, такива като К2, целият Б комплекс, и С, и ниацин, и пантотенова киселина, и биотин, и бета-каротин, разбира се, съдържа абсолютно натурални извлеци на селен, силици, приятели, и йод, и съдържа омега-3. И то в двете фракции ТГК и ЕГК. И кой ще спечели? Имената на всички участници са в тази зелена ябълка. И аз сега разбърквам много внимателно и изтеглям едно листче. На това листче има име. Златка Ангелова. Златка Ангелова от Кърджали печели. Честито, Златке!